Така, сега, какво имаме тук? Passat B5, който е бил с бордови компютър. Ето го самото лошче. Така, сега, как се слага борд компютър на кола, която няма борд компютър? Няма много по тази тема, но много хора искат това си го направят, за да си гледат разходи и така нататък. Така, този голф е там. Моя голф нямаше бордови компютъри, нямаше МФА в километража, да показва среден разход, моментен разход. Правя го това видео за хората, които искат това си го направят, защото има много, пак казвам, много хора, които искат да го направят това, обаче няма много по тази тема в интернет. Има точно едно видео, което много не се обяснява както трябва. И в интернет има също схемата на този зеления конектор на километража, защото това е главната цел, къде трябва да се вържат тези кабели. Те са точно 4 кабела. Така, сега първо ще ви покажа тук на пасата как. Така, това е зелената букса на километража. Ето, като съм свалил. Така. Почвате сега. Тук е 17, най-вляво горе. Стига до 30, ето това тук шака предпоследното. Така, тук е 30. И почвате подред. 30, 31, 30. Така е, 32, 31, 30. 29, 28, 27. И стигате тук до тия празните, които са 26. Ето тук, това е датчик външна температура. Ето това тук, точно преди тези двете. Това е номер 26. Тук е датчик външна температура. След това идват трите кабелчета за управлението на борд компютъра. Ето тук, тези трите, които са на 2, 3. Сиво, зелено и синьо бяха тук на тази букса, не знам при някой е много по-различен цвета. И пак казвам, тук последното беше за датчик външна температура, като имаше и още една букса, която съм срязал. Тя тръгва от лошчето и там се прекарват 4 кабела. В буксата са общо 6. Обаче тези, които нямат борд компютър, са точно с 2 кабела и трябва да се прекарат другите 4, които пак казвам са сиво, зелено, синьо и черното, което ви е минуса. Трябва да се вържи, иначе просто няма да тръгне този борд. Така. Сега ми до голфа. Пак казвам, тази кола нямаше бордови компютър, нямаше и километраж с МФА. Имах 3 километража и къде ще взема единия. Ще го сложиме така сега. Ето го километража. Ето го и ловчето с борда. Пак казвам, тази кола нямаше такива екстри, нямаше такива неща. Ловчето е сложено, инсталацията е прекарана, и километража е сложен. Ето го е. В момента не изписва градусите, защото не е вързан още датчика отдолу за бронята. Цъкам нагоре. Това в момента е среден, моментен. Ето може да видите, абсолютно всичко си бачка. Няма абсолютно никакъв проблем. Мисля, това е доста голяма екстра, защото това след време и сега примерно този километраж просто ще си водна цял фулфис и най-вероятно ще му сложа и 3D Color MAF. Ако знаете какво е 3D Color MAF, показва колата като екранчето. Екранчето просто отвътре се сменя и става доста готино, има много по тази тема в YouTube, може да напишете 3D Color MAF. Така, това е в общи линии как горе-долу стават нещата. Просто не успях да снимам цялата процедура на слагането на инсталацията. Пак казвам, 4 кабела точно. Ако говорим само за управлението и това и за температурата, външна температура, има и още неща, които могат да се сложат.
просто няма да е сега. За сега ще е само това. Да си работи борда. Надявам се да съм ви бил полезен. Долу в дескрипцията ще сложа горе-долу как така ще сложа сайта, в който изписва всеки един пин на буксата за какво е. И оттам може да се ориентирате много лесно, няма значение от кабелите, въпросът е да тръгне както трябва и да оцелите номерациите. В случая ние ги оцелихме от първия път, абсолютно никакъв проблем не е мало. И така. Оставям долу линк в сайта, който може да си видите номерациите, кое за какво е. И така, това беше от мен. И чао за сега.